Добре дошли от мене. Много ви благодаря, че тази вечер уважихте нашето събитие и отделихте от личното си време. Честит имен ден на костадиновците. Знам, че имаме няколко тук в момента, включително и наш колега. Извинявам се много, аз съм изключително развълнувана. Странно за мене дори, приех тази 25 годишна страшно емоционално, може би защото основната част от кариерното ми развитие мина в АРС. И вчера тръгнах да нахвърлям така няколко неща, които исках да ви кажа за това през какъв път сме минали, какво сме постигнали, какви уроци сме научили, какво развитие сме имали, какво развитие има пазара. И ме върхлетя някакси едно торнадо от емоции. И в един момент този един лист, който трябваше да напиша, станаха 5. Което на мене все още ми се струваше много малко, защото в рамките на 5 листа и 5 минути аз трябва да разкажа за половината си живот, което, повярвайте ми, страшно е трудно. Но от друга страна не искам да убивам тази вечер в някакви супер скучни речи и трябваше да го съкратя това нещо по някакъв начин. И прочитайки наново нещата, първото изречение, което погледнах, беше да ви разкажа за една кратка история на застрахователния пазар, как той съществува от 5 века, как най-старата застрахователна компания е на повече от 300 години, а най-стария брокер съвсем скоро ще празнува 225. А ние празнуваме 25. И изведнъж всичките тия 5 листа, дето ги написах, почувствах се едно сме някакъв непълнолетен тинейджър, който се опитва да убеди майка си и баща си, че може да отиде сам на море. И накрая, в крайна сметка, може би най-доброто, което мога да ви кажа, са 3 неща, които обединяваха и се появяваха като мотив в абсолютно всичко, което бях написала в тези 5 страници. И първото от тях са хората. Насякъде в 5-те страници фигурираше думата ние, като под ние, обаче нямам предвид мен и Христо, а имам предвид екипа. И през цялото това време и целият този път, който ние изминахме през 25 години, имахме честта, удоволствието и привилегията да го изминаме с един страхотен екип от хора, като с част от тези хора ние сме от 25 години. Всъщност 20% от хората в нашата компания са с трудов стаж над 10 години при нас. И са толкова малко, само единствено защото през последните години ние се разраснахме супер много. Сега ние в момента за нашия бранш сме сравнително голяма компания, 60 човека. За други браншове, разбира сме, са микроскопични, но от тези 60 човека 1/3 са хора под 30 годишна възраст. И честно казано, това е нашата мисия и социална отговорност ние да даваме възможност за кариерно развитие на млади хора, които нямат абсолютно никакъв опит. Нали, в фолклора на компанията е, че ние вече не ги назначаваме млади, ние ги назначаваме малки. Имаме 3 човека, които са под 20 годишна възраст. Така че сърдечни благодарности на екипа за всичко, което успяхме да постигнем заедно. И сега, ако това ви звучи като някакво клише, следващото ще ви прозвучи сигурно като още по-голямо клише, защото става въпрос за нашите клиенти и съм сигурна, че всички във вашите корпоративни презентации това е една от основните думи, която използвате. Аз обаче ще се опитам да го преведа на един бизнес casual език. Ние сме B2B компания, което означава, че нашия основен контингент от клиенти са големи международни корпорации или български компании, които правят устойчив бизнес и до голяма степен част от тях имат експозиции извън България. Във всички тези компании работят ни изключително умни, интелигентни и иновативни хора. Това сте всички вие. И те непрекъснато генерират идеи как техният бизнес да расте. Нашия бизнес е огледална функция на бизнеса на нашите клиенти. И нашата основна роля е, когато вие следващия път седнете да дискутирате полезната иновативна идея и обсъждате рисковете, които тя носи за компанията, да може да си кажете: аре бе, какво толкова мога да се обърка, нали АРС намериха застраховка. Така че искрено се радвам, ако ние сме постигнали тази цел. Аз смятам, че сме, защото имаме клиенти, които вече 25 години са с нас. И
Благодаря ви. Третото нещо, което за нас беше изключително важно и с което приключвам, е, че благодарение на нашата упоритост и над, или както искате така го наречете, но ние 25 години успяваме да правим чист и прозрачен бизнес, въпреки че средата не винаги е била такава. Но благодарение на усилията ни и на нашите партньори, на нашите клиенти и на застрахователите, с които работим, смятам, че ние по един или друг начин допринесахме за промяната на тази среда, за което съм искрено благодарна на всички хора, които днес присъстват тук. Благодаря ви, пожелавам ви приятна вечер и се надявам да може да отидем сами на море.